И какво става? Аз съм DJ Gamer Girl и с мене е кой? Мистер Crazy Killer. И днеска... На колко FPS ти върве? Аз съм с 150. Аз не знам. Така. И днеска ще играем един плюс един. Ай, Джон 2. Битката ще е малко тежка. Когато знам, че той ще ме победи. И също, ако ви хареса клипа, дайте палец нагоре. Ако не ви хареса, дайте палец надолу. И Сещате се. Първи клип. И можете да коментирате. Беше чакане играем, нали? Аре, бе, какво му бягаш, бе, мангуста? Че млади. Съм мъка. Такова, хелнах ли та? Не. Аз не се хилвам. Честно казвам. Вода. Ела. Мистер Crazy Killer. Ела. Учи. Ще да те убия, нали? Знаеш на колко бях? Чакай. Виж, чакай, бе. Чакайте, моля та. То те никой добре. Те иначе никой няма би. Слушаха ми полшанките. Айде, 3, 2, 1, започваме пак. Не може да ме бутнеш, нали, принципно. И се надявам клипа да не лаги, както обикновено. Биш ми на половин сърце, разбираш ли? Аз не се хилвах. Само гледам твоята кръв, честно казвам. Ха-ха-ха, много смешно. Хилнах ли те сега? Да. Пак те хилнах. Браво. Добре. Чакай! Чакай, че я станах също. На малко. Аз умрях ли, бе? Да. Оф! Добре, ари пак. Една кирка имам. Да се от първото ми. Ама то толкова се печелят неща. Да бе, кирки е, когато спичи. Ай, Джон 2. Ай, двамата. Ве. Едно. То слитва да се бие с някой. С мене ли се биеш? С кой, бе? С мене ли се биеш? Да. А, да. Ей, не си изпи май. Не, изпил ги. Как е толкова спързан? Учи файра, но не съм спил. Чакай. Бе, Стело! Не се хилва и тебе. Виж как. Бягаш и те трябва да си е така и се мяташ. Ма ти като си супер бързо. Ето и дит ходиш. Ти прете. Кога почвам, кажи? Сади, 2-1. А пак сега ми бягаш. Хилнах ли та? Не дей да мяташ, те обръщаш се нагоре и мяташ. Това е... Няма смисъл. Чай, че имам някакси лак. На мен не. Може път го като това пафето да лаги. Айла.
преди имаше лак. Айде, мъртва. Как искам гилда. Ще ми После. да. После може да направя ревю на играта. Стело, я чакай нещо. Добре хора, това беше от мен и се надявам това да ви е харесал и до скоро.